горе го убиват до нещо е така. И заради сега в момента осъдяват скалите горе. Защото... Не, защото е паметник, но защото търси човек, да? Ние, защото някой път са виждали, такива някакви работи разправят. Траншеята, която гледа на запад, юг, изток, север. Ей, това ли бе? Да, бе, да. О, да. Да, бе, то си личи, че е от човешко. Дори е имало, виждаш ли кръга? Виждаш ли го? И те са не е една, а са две. Защо са го съборили, бе? О, тук има нещо. Виждаш ли го? Да, бе, не. Хикс. И да не знам. Хикс ли? Да. Пишело е нещо. Кръв. Чуй, искаш. Какво правиш, бе? Къде този звук, бе? Къде? Така ли? Няма нищо. Има керамики. Не. Ако искаш, ела. Трудно. През страна как трябва. Има изхода. Да, ама това да е било врата. Как се отваря такова огромно нещо? По-навътре и после го събарят няколко човека като него. За кой имате такъв камък, да го затваря с такова нещо? Като гроб? Да, не като гроб, да, възможно. Затварят и отзад, горе примерно имало някаква тук То дори си лечи, гледаш ли как? Има... Точно да, да тръгваме това. Чао. Чао.